От ротондата на Варненската опера, здравейте, уважаеми телевизионни зрители, започват Минути за култура на телевизия Черно море. Аз съм Кирил Аспарухов, добра стига, при това музикална. Тя е едно от новите имена във Варненската опера, но зад гърба си има един трънлив, но усен с невероятни специализации творчески път. След като е завършила Музикалната академия, а се е преклонила Златна Добруджа, и минава като специализантки при Райна Кабаеванска и при Дарина Такова. Не стига това, продължава в културния център Борис Христов в Италия. Нещо повече, специализира и в Санта Чичилия при Рената Скотто, Анна Ванди и още много неща. Ще има какво да питам и за какво да разговарям с нея, мецосопраното на Варненската опера, но първо искам да откриете в силата на съдбата, затова показвам един откъс от тази неповторима опера на Верди. Вижте! Това е Силвия Ангелова. От ваше име я поздравявам. Добре дошла в този храм на театъра и на операта. Това, че казах много неща в началото, не изчерпа възможността да задавам въпроси, удобни или неудобни. Обичам да питам. И след като казах Златна Добруджа, явно там освен певици на народни песни, има и цяло съсловие, цяла поредица от оперни звезди. За страните да не говоря. И затова питам, кое е повлияло на Силвия да пропее и да поеме по този трънлив път, както се изразих във въведението? Благодаря за поканата, първо. Както се изразихте още в началото на вашия анонс, доброжанските гени. Да. Аз от съвсем ранна детска възраст се занимавам с музика. Първо съм започнала на пиано и така в последствие от... А не беше в началото народната песен? Не. Ами никога не са ми пяли народни песни. Майка ми е естествено пяла ми е като дете детски песнички. Всяко дете родителите му пеят, но не съм закърмена с фолклорната народна българска народна песен. По-скоро някаква такава вътрешна... Детска ли, аз не знам, потребност, напор за класическа музика. Дете с, така, от 5 годишна възраст свиря на пияно. Първо започнах там, след това продължих и така, докато открия, че имам гласови дадености, данни. Успяхте ли да минете през музикално училище? Не съм завършила музикално училище. Направо в консерваторията? Да. Отрасли ви приеха? Да.
за мое така учудване и щастие. И в класа на кой преподавател завърших то оперно пеене? Бях така в началото при един, после така имахме леки, да не кажа, не бих казала конфликти, но се наложи да изместя класа и завърших при госпожа Нели Божова. Тя вече е пенсионер и тя да е жива и здрава. И така успешно завърших консерваторията. Така, но по-тре един вътрешен глас ви е подсказал, трябва да ходя в Италия. Там е истината. Да. Но при това минавате през подготовката и специализацията при двете големи български оперни певици. Кой ви накара при тях да специализирате? Първо при Каба Иванска се явих още като студентка във втори курс. Мисля, че беше, да, във втори курс. И така беше работата ми с нея много полезна за мен. Следващото докосване до велик така човек в изкуството, дал много на изкуството, беше доста по-късно при госпожа Такова в София. Тя там работи, има фундация, подпомага млади певци и вече беше се върнала в България и това вече беше доста по-късно, 2009-2010. Като... И после до този златен италиански период, за който много млади певци ви завиждат, защото са минали през така наречената работилница на световни имена. Споделете това, много ми любопитно. То стана малко случайно, да ви кажа. Мои близки просто са чули, че има прослушване, обявено в Министерство на културата, на което прослушване специално от Рим пристига президента на Академия Санта Чичилия, Бруно Кали, маестро Бруно Кали, който лично избра всеки един от нас, певци, които да посетят Академията. Да. Велика Академия. Създадена преди толкова векове. И така ние бяхме настанени, живяхме и работихме също и с пианисти там в така наречената къща между нас, в нашите среди, къщата на Борис Христов, която той е оставил като наследство на България, на всички български таланти, оперни таланти. И така беше едно наистина вълнуващо, много полезно за нас, младите певци, преживяване, защото не само да се учим, да попиваме, да така черпим от извора, но успяхме да се запознаем и с синьора Франка Кристоф, съпругата на Борис Кристоф. Тя вече беше така на една преклонна възраст, над 90 годишна възраст и така тя изяви едно желание да направим концерт за нея, защото тази група, която ние отидохме, избрана от Бруно Кали, бяхме 4 различни гласове, видове гласове, защото преди това са ходили се или 2 сопрана, или един сопран, един тенор, а тогава бяхме 4 колеги, сопран, мецосопран, тенор и бас. Сте направили пъстър концерт? Да, направихме по така нейно желание. Наистина беше вълнуващо и тя направи една така подробна, много високо професионална критика за всеки един от нас, което направо ни така... Да полетише малко. Да. Но какво да се станеш пред Рената Ското, тази жива легенда? Жива легенда, да. Да е жива и здрава. Как да кажа, много притеснително е пред такъв един колос, титан в изкуството, да се появиш, да пееш нещо и тя да изкаже мнение за хубавите и за не толкова хубавите ти неща в процеса на изграждане, защото ние бяхме много млади тогава, на по 20 няколко. Успях ли да побиете всичко? На този етап, на който бях тогава и като ментално развитие и като техника, колкото е възможно, се попива. Сега вече, ако сега имам възможност да се докосна до нея, ще е съвсем различно нивото, защото ние се развиваме. Всеки един от нас се развива с течение на живота. Помъдряваме, поумняваме и това го прилагаме и в работата си. Това е изключително. Имате и още много голямо италианско изпитание, когато много певци са кандидатствали в града на Русини, за да участвате на един кастинг. Разкажете се за това малко повече.
Да, благодаря. Това са хубави спомени по усмивката и очите ви личи. Да, това беше много интересно, защото на един майсторски клас на Дарина, първия всъщност, Такова, госпожа Такова, тя обърна внимание на моя глас, че аз имам по природа едни природни кулатури, на които трябва да обърна внимание и да ги развия, защото тогава бяха още в така съвсем прясна зародиш форма, но жената забеляза, че имам това в гласа си и ми обърна внимание и казва, Силвия, работи в тази посока. И си минаха така 2-3 години и аз реших да пробвам. Викам, ами тя госпожа Такова, що вам каза така, ами я да взема аз да се явя. И явих се за първи от раз, един единствен път, в прослушването беше в 3 дена период. Явиха се 480 кандидати от цял свят. А не беше ли страшно? Не. Аз обичам предизвикателствата. Трябва със самочувствието си на доброжанка. Да, колкото повече ми казват не става, аз пък казвам става. И сукахте единствената българка, която преодолява ситото? Ами, бяхме и други колеги българи, но единствената, която покани майстро Дзедда, лека му пръст, той почина тая година, бях аз. От първия път. Което великолепно. И за мен това беше наистина просто голяма школа, вече на едно много високо майсторско ниво. Работихме едно цяло заглавие, естествено заглавието е от русиневия репертуар, Илвяд Джо Реймс, пътуване по Реймс в превод. И беше много, на много високо ниво професионално. Месец и половина ние работихме с режисьори, с маестри, с пиекорепетитори, диригенти, както работят големите театри по света. А какъв е спомен от първият професионален дебют на Силвия на голяма сцена? Доколкото помня или знам, това е било в Риголето. Не. Бъркам. Бъркате. Поправете ме. Пак Русинева опера. Да. Първата, за първи път поставена в България, Граф Ори. Тук я направихме през 2012-2011 година сезон. Това беше първото ми така професионално стъпване на оперна сцена. А защо избрахте варненската сцена? Първо, защото ми е много близо. Нали, както споменахте, съм от Добрич. И второ, получих така прекрасната покана в лицето на госпожа Димова, която така забеляза качествата ми и ме покани да се присъединя в това заглавие. Имаше официално прослушване, тя беше в комисия и така за мен беше голямо удоволствие. Сега се оказва, че точно трупата на Варненската опера има най-талантливите и най-красивите млади гласове на България. И жени и мъже, което е великолепно. Не ми, така е. Колкото и така нескромно да звучи, това е истината. Колегите са млади, талантливи, гласовити. Имаме прекрасен колектив. Така много добре работим помежду си с колегите, които са така преди нас, вече установени имена, но за нас младите певци, така, това е голяма златна среда за развитие. И публиката това го оценява. Аз ще си позволя преди да продължа разговор с вас да покажа отказ от норма. Тази норма, с която се отбелязаха 50 творчески години на големият режисьор на оперна сцена Кузман Попов. В същото време отбелязвам и 75 години житейски. Така че, уважаеми зрители, вижте един отказ, един дует, който избрахме с именитата Силвия Ангелова. Вижте, за да продължи разговора, на пълни обороти.
че този дует, който видяхме, аз имах удоволствие да бъда част от публиката и живях тази норма, тази постановка, правена от Кузьма Попов, но ми е любопитно как вие се оглеждате в неговото творчество, в неговата режисура, защото не е никак лесно да бъдеш героини в норма. Тази брилянтна музика, която трябва да ти изпълва от до и така тя да прилива от сцената към публиката и публиката да вика браво. Спектакълът, с който чествахме маестро Попов, така наистина беше едно вълшебство, едно приключение, но бих искала да отбележа специално творчеството на маестро Попов. Той за мен е един изключителен така талант в режисьорското изкуство, титан, особено за нас младите, които можем да се докоснем до така неговия творчески гений, изключително леко, лесно се работи с него. Когато имаме някакво заглавие с маестрото, просто аз не работя. Аз се отдавам, забавлявам, докосвайки се до всичко това, което той изисква от нас в постановка. Но някои от режисьорите са тиранични. Те диктуват, те налагат. И твоето мнение отива на кино. Но не е от този тип. Той изцяло се слива, съобразява с солистите, с певците, гледа да ни е комфортно, естествено, изпълнявайки, успявайки да ни въплати в неговите идеи, да ни ги внуши, какво търси, какво изисква от нас. Но така... А ти как усещаш твоята аналджиза? Сега трябва да съм искрена с вас да спомена, че и с нашата публика, че това може би до момента, в който аз съм правила роля, това е любимата ми роля, любимия ми персонаж, един изключително чист, истински образ на жена, която обича, която е разкъсана между любовта към един мъж, истински, и отдадената чест, достоинство на вярата. Тя просто е разделена между тези два полюса, ин, ян, север, юг, както е известно, любима моя роля, и така напълно гледам да се превъплатя. А как постигнахте този синхрон с голямото сопрано Линка Стоянова? Вие сега дишахте по един и същи начин, изживявахте по един и същи начин. Такъв дует много давно не бяхме наблюдавали. Благодаря. С моята много обичана колежка, госпожа Стоянова, Линка Стоянова, е удоволствие да се работи с нея. Аз смея да кажа, че тя е примадоната на Варненска опера и аз се уча от нея, защото за мен е много важно този сантимент в работата, това чувство, което влага тя и така. Ще си позволя да пусна още един откъс от норма, защото нямам насищане на тези ваши изпълнения с Линка. Публиката дълго ви аплодира и това беше много добър жест и дар и за публиката, и признание към Кузьма Попов. А от името на зрителите на Минути за култура си позволявам да ви пожелая да вдигате още летвата, да обогатявате репертуара си, защото в тези 7-8 заглавия, които ви познава в Варненци, те ще чакат с нетърпение и други роли, други образи, други характери. Направете го с удоволствие, на добър час. Благодаря. А ви, уважаеми зрители, потопете се още веднъж в магията на Норма.